когато фърлиха тая бомбите. И помням, когато ни преместиха от тази фронт на другия фронт и нашата граница с Ирак има много високи планини. Ние както минавахме с колите от границата да минаваме, да слизаме на долините в иракската страна Кюрдистан, аз видях, че колко повече приближаваме на селото, си там стадо крава е паднало или има овце стадо паднали са умирали, кучета пазачи пастира паднали умирали. И колко повече приближавахме към селото се казваше Халабче. Когато влизаме в селото, аз видях навсякъде има тропове. Но капка кръв нямаше. Химическа бомба, когато фърлят с една дишане или две дишане, вече не може да диша, човек ще умре, няма капка кръв. Все когато минавах оттам и казвам, Господи, какво става тук? Аз направо чувствах духа на смъртта, виждам всякъде. Казвам, какво става, Господи, те са цивилни, те защо са умирали? Те защо са убити? Нямаше отговор. Докато бяхме в фронта и един път, както идвах към нашата база назад, тогава карах един камион Шмиц, водих унеци и хора, войниците карах напред, оттам карах назад. И както минавах около град Халабче, да качвам към нашата база, аз видях един кюрдин, който виси един клашинков в ръцете му, главата му завито, така само очите му се виждаше. Се махаше, молеше да спирам. Намалих и от прозореца питам какво искаш. И казвам, моля те, спасявай ми. Казвам, вие кой сте? Ти си сам. Сигурна зад, от другата страна на улицата, зад храстите слизна една жена, една момиче и една момче. Едно момиче да е било, не помням, 16, 17, момчето да е било 12, 13 годишна. Обаче, когато те слизнаха вънка, аз от техните лица виждах наистина страх. Много, много голяма страх виждах. Бяха оплашени до смърт направо. Първата въпрос мислих по главата ми, те как са останали живи и тук? Жив душа няма. И казвам, какво искаш на Кюрдина? Казвам, моля те, карай ми до границата на Иран. Ние, ако останем тук, ще бъдем убити, всичките. И казвам, че качвайте горе, имаха малко багаж, сложихме там зад камиона, качваха в кабина, до мен. И както седнаха в кабината, първа скорост, второ трето таринах, 100 метра по-напред или 200 метра по-напред. От дясната страна виждам ограда, една училище е било, детска градина е било, какво е било. Минах оградата, след оградата аз видях две купчина кухли. И когато видях тая кухлите с традиционални дрехи, много красиви бяха. Курдите имат много красиви дрехи. Както в България имат такива традиционални дрехи. И аз когато видях тях и първата мисъл в главата ми беше, че чакай малко да се спирам, да вземам две-три от тези куклите, едно-две, за изпълнен от войната, за племенниците, племенничките. И направо камиона спирах се, ръчно търпах и слизам от вратата. Курдина, докато пита какво правиш, аз вече слизнах, тичам към купчината от друга страна на улицата. И исках да го гледам някои кукли, да не е изгъсан, нещо понес, нещо да не е здраво кукла да вземем. Високи кукли бяха, не знам, 80 см, 1 метър, 1,20 м. И когато стигнах до купчината с куклите, той прозорецът отвори, каза, какво правиш вече? Се върнах и казвам, само да вземем едно-две кукли, ще трегаме, няма да чакаме. Фанах ръцете на едно от куклите. И когато фанах, аз видях, това не е кукла, това е тяло, това е дете. Аз се оплаших, веднага отпуснах го. И бях направо оплашен до смърт и мислих, Господи, какво става тук? Тай децата, защо са умирали? Не знам бройка, не съм броил да знам, но поне 200-250 повече, по-малко имаше тела там.
И се обърнах към камиона, идвам, качвам горе, видях съм децата там плачат, момичеца взето обръща. И на чуждина извиних, казвам, аз не знам, че те са деца, мисля, че са кукли. И тръгнах. Обаче тогава точно в моята глава беше война направо, че това, което те казват, всичко е лъжа. Това, което ни казват, че това е свещена война, това не е свещена война. Какво са правили тези децата? Какъв Бог е тази Бог, който е съгласен да го убиеме децата, те да убият нашите деца? И казвам, не, това е лъжа, това е лъжа. Аз не вярвам в лъжата. И карах тая хората да и семейството до границата и от границата вече нямахме право да минаваме, защото бяхме с регистрация от война поле, нямахме право да ходим при цивилните. И до там друг камион, прехвърлихме друг камион, багажа им хората и те се влизаха в Иран и аз оттам планах в нашата база. И целият път в колелото им беше мисълта само това, че аз мислих, че това ще да бъде съда в ръцете на Бога е хубаво нещо. Обаче тази Бог, който те ни показват в Ислама, това не е Бог. Как може да убиеме брата да убие? Те са мюсюлмани, иракчаните и ние сме мюсюлмани. И казвам, това е лъжа, всичко е лъжа. Не вярвам в това. Има един Бог, пророците, всичко е лъжа, но има един Бог, който той не е тази Бог, който те ни обясняват. Идвам в базата, писах молба за отпуска, до тогава аз не бях ходил отпуска, доброволно ставах там. Много бързо ме съгласиха, аз бях доброволец. И когато връщам към нашата град, столицата Техеран, аз ходих на войната да стигнам до тая пълнота, но аз бях по-празен от преди. Губих тази вяра, даже вярата си в Ислама и всичко. Върнах се вкъщи, всеки вечер, когато спих, кошмари виждах. Виждам някой иска да ме стреля. Степил съм върху мин, не може да бягам, сега ще гръмне. Стреляха моите приятели в ръцете ми е. И много ми беше лошо тогава. Аз помням, наш квартал, при нас има такива и горна квартали, и долни квартали. Ние бяхме по-среден квартал, по-бедни квартали, не бяхме от богаташите. Там дрога има всякъде. Почнах да друсам с хашиш тогава, помням. Пуших хашиш, спавах добре, не мислих въобще. Но следващия ден, когато се обуждам от съня, бях по-лошо състояние от предишния ден. И всеки ден така почна да друсам с хашиш и се мислих, казвам, ама Бог не беше смисълът на живота. Смисълът на живота трябва да е нещо друго. Търсех смисъла на живота. И видях, че баща ми сутринта до вечерта ходи на работа, идва да изкарва пари. И когато изкарва пари, вкъщи виждам, че има между мама и тата, има любов, има разбирателство. Когато изкарвах добре пари, оценено е. Оценяват го. Казвам, сигурно това е смисълът на живота, защото и брат ми същия начин. Сутрин до вечер ходи на работа, идва и изкарва пари, за да грижа на децата си. А съседа по същия начин, а другия съсед оная ден препи жена си. Следващия ден питам от мой приятел, какво стана с нощи? Да, майка ми с нощи каза, че брат ми няма маратонки, от баща ми пари искаше, нямаше пари и майка ми почна да мрънка, а той го преби. И казвам, добре, смисъла на живота е било парите. Не е това, което аз мисля. Аз ще намерям начин да си изкарвам пари. Но гледах на баща ми беше висок мъж, от който под тежък труд, кръстал му малко беше изгълнат така. Гледам го, казвам, аз не искам да приличам на него. Аз ще намеря по-лесен начин. Както преди малко казах, в нашия квартал имаше дрога всякъде. Почнах да се занимавам с дрога. Продавах дрога, изкарвах пари добре, но колко повече пари изкарвах, толкова по-алчен ставах аз. И помням, докато вече пари има предостатъчно, до едно време мисля, че повече от баща ми имам пари. Но аз не се чувствах любовта, аз не се чувствах сигурността, ценността.
И борба имаше момент, казвам, бе, човек, сигурно, нещо си превъртял, какво се чакаш една пълнота, сигурно всеки един човек е като тебе, живей живота ти, скарваш пари, живей. Като един ден в една даване, вземане на дрога, поговаряхме се, разбирахме се и срещнахме се с едни момчета. Даваме вземането на дрога, тогава карахме се. Нашите момчета карахме се с тях, един мой приятел, ние бяхме двама, те бяха трима. Когато се срещнахме с аз, не знаех, че един от тях се пребили се с моите приятели вчера. Те станаха на кълбо направо. Скочиха се, все пак ние бяхме приятели, те изкараха ножове и ние изкарахме ножове. Аз за подкрепа на приятелята ми и той за техните подкрепа на негови приятели. И неговия нож паднал под моите джене и зато гърлото на моите приятел, а нашия нож точно паднал в гърлото на момчето и на място падна и почина. А при нас, в нашите държави, има закон, който казва зъб за око на око. Ако убиеш, трябва да бъдеш убит. И гледам на приятелят ми и казвам тук, че не е нашето място. Дай да бягаме, да тръгнем от Иран, защото ако останем, ще ни бесят направо. Тръгнахме към Турция, за да стигнем да спасяваме, да стигнем до нашите спасения. Помням, когато влизаме в Турция, нелегално от град Ван в Турция, стигнахме до спасение, бяхме спасени вече, никой не ни търсеше там вече. Но ние бяхме планирали как да бягаме да бъдем живи, но не бяхме планирали как да живеем след това. И с моите приятели, той беше 10 години по-голям от мен, имаше малко по-готин от мен. Все имаше идеи. Една бързи пари намерихме се, купихме Мерцедес паспорт, купихме паспорт, фалшивко едно и тръгнахме към Европа, чрез България. Аз се помням, когато минахме границата на България, аз лично бях 23 години, не знам, 11 месеца или 24 годишен бях. С един Мерцедес 280 под краката не влизаме в София. Времето беше точно тая време, който българите викаха СДС и тичаха в улиците. И аз гледам, казвам, какво е тая СДС? Хората казват, че тук става революция и славиме комунизма. И аз един вечер, когато ходихме към дискотека, помням, хората тичат след София наляво, надясно викаха СДС. И аз им казвам, дайте да прибираме вкъщи и сега почват да стрелят. Те ми казват, не, тук в България никой няма да стреля. И вечерта ходихме в дискотека, сутринта върнахме се, изпахме и следобед се будихме се, да, тогава имаш само два канала, канал 1-2 и пуснахме телевизиона и помням, казва, че СДС победил. И аз се чудих, казвам, нито един куршум нямаше, докато спахме в революцията победи. И при нас, докато революция правиха, сумата народ се убиха направо, докато стане революция. И моите приятели се ми казваше, ели, дай да тръгваме към Холандия. Холандия е по-хубава държава, много хубава държава, има закон, за да продаваме дрога законно. И оттам ще отворим един хотел и трусаме и продаваме и живеем. Аз съм казал, чакай малко да видим какво е тая демокрация, тая СДС. И останахме в България, помня, 6, 7, 8 месеца, повече малко. И постепенно аз видях тази СДС, който те казват или демокрацията. Това не е демокрация, това е пълна анархия направо. Прави каквото искаш, плащай и тръгвай. И аз му казвам на моите приятели, брани, Холандия няма да ходиме. Къде е по-добро от тук? Тук е раят на престъпление, тук ще оставаме. Останахме в България. Аз в България лежал съм 14 години и 11 месец затвор, в 3 пъти. Първата ми присъда беше за убийство, грабеж, оръжие и дрога. Второто беше за отвличане дрога и оръжие. Третото беше за нелегално преминаване на граница, контрабанда, по-точно и дрога. Но аз помням втория присъда, когато лежах в затвора. Вече стар затворник съм, веднага поръчах дрога, продавам и друсаме, времето минава добре. Но
един път, когато, както съм друсен, идвам към килията ми, имах един светилиник. Може тук по-възрастните да помнят, той лежеше за голема измама, за пирамидски измама, майчелка Пусти. Той беше банчер. И влизам в килията и виждам, че той служил една еврейски от тая малките шапките в головата му и една библия под мишницата трегна към вратата. И му гледам и питам майчел какво правиш и казва, че ходим на църква. Кога е сряда? Казвам, къде е църква? Църквата практически са само на неделя се отворят. И аз всеки седмица ходим, запалим свещи, правам така. Все пак е добро дело. Той ми каза, не, това не е ортодокски църква, това е протестантска църква. Искрено да ви признавам, първия мисъл в главата ми беше вече те какъв модел християни са, какво толкова се протестират. И казвам, чакай малко, християни са, да, казвам, Исус хареса и нашите пророки. Може ли аз да дойдем на църква? Казвам, да, защо да не, айде да ходим. Тръгнахме в коридора към църквата. Очакването ми беше, сега влизам в църквата, където има иконите, в Иран, в филмите много съм гледал. Икони има, попата идва с расата, черна с брата. Стигнахме до вратата, един от поселедлите нашите килии. Отвориха вратата и слизе един с кой костюм, разнато, много красиво, усмивка, ръкува с майчел. Ей, добре дошли майчел, паркаръцка и майчел да влиза вътре, обаче аз да влизам вътре, чрез него трябва мина. Ръкувам с него, казвам, приятно ми Али Дини. И той каза, приятно ми е Иводор Ковачев. И казвам, че той ми пита, ти мюсюлманин ли си? И аз бях трусен, често ви казвам. Добре, сега сигурно ще му кажа, че не може да влизаш вътре, мюсюлманите не може. И казвам, да, мюсюлманин съм, но Исуса Христа и наш пророк, искам да влизам вътре. И той каза, добре, заповядай, много приятна усмивка. Влизам вътре, какво преповедва, не помня, бях трусен, но най-накрая, когато каза да се молиме, аз видях, че там имаше българи, роми, имаше сърбина, тази канадеца и аз. Аз най-накрая стоях и видях, всичките завиха така на топка, затвориха очите. Все пак първи път съм в събранието на тая протестантите. Гледам на тях и аз завих на топка, затворих очите ми, но внимателно слушам какво ще каже. В ислама молим на арабски не разбираме. Ходил съм в православна църква, попата пее, пак не го разбираме. Сега ще видим тази попът на тази протестантите как се моли. И когато почна да се моли, той молише на чист български език. И допреди тази ден, когато да ходим в църква, винаги аз мислих, че моето място е на тъното на ада. Имам двоубийство и сумата престъпление. И мислеше за мен спасение няма. Когато той почна да се моли, той се молише, префразирам, буквално не помням, но точно молише, че ние, които сме там, изгубените овци на Бога. И молише, че Исуса Христа даде живота си над кръста за всеки един от нас. Всеки един от нас, който изповядваме, че Исус е Господ и вярваме в сърцето ни, че възкръсна от мъртвите да бъдем спасени. И както се молише, приближаваше гласа му към мен. Бяха затворени очи, едно време ръце полага върху мен и почна да се моли за мен и за моите спасения. Аз се помням, когато той се ръце полага върху мен, нещо много финно, много така спокояващ мир прелива в мен направо. И когато се молише, той молише за моите спасения, че Бог да му помогне да отворим сърцето ми, за да може той да влиза в сърцето ми, да му помогне. Аз бях съгласен с всичко, което той казваше и накрая казах амин. И аз казах амин. И първи път чух, че спасението е чрез Исуса Христа. Само чух. След това мина всеки седмиците ходих на църквата, едно същото фаща мене, търпаме към тая църква. Два пъти се продавах това, правих. В църквата съм наркоманите от прозореца си вираме, пак слизам вънка, извинявай, пастор, се връщам, пак се връщам вътре, не ме казваше нищо. Нещо ме дърпеше в тази стая.
После оттам писах една молба да ходи до болница, да се оправи моята протеза, краката ми. Когато слизам вънка, веднага фанах пътя, паспорт фалшив, пак друга, на границата на Румъния от Русе. Казвам, няма да остана в България. Кой се връща в затвор отново? Ще ходим в Англия, продавам droga, там живея живота ми. Обаче вечерта, когато влизам, няма 20-тина дена слизнан съм от затвора за прекъсване. Влизам в границата към Румъния от Русе. Те ме чакаха на границата направо. Каналджията, който ме е пратил, се обадил. Защото тогава имаше един закон, който ти ако правиш престъпление и те фащат. И ако предаваш друго престъпление, който са извършили, от тебе изпадат присъдето, а него бяха фанали с фалшиви евро, нещо такива неща. Ето аз убеден, че момчето идва с 2 пътелици, има рана по челето. Влизам в границата от будката, пронощеше будката, човека идва там, личните карти дава там с един Audi Q7 бяхме. Шофьора една момиче отпред, аз отзад съм. Взе трите лични карти, гледа се, момчето гледа, момичето гледа, на мен каза, дай надолу прозорецата. Отворих прозорецата, ела напред, гледа на мен, аз видях точно тези раната. Защото това информация само имаха. И гледа раната, видя патериците, влиза в будката, нещо там само шушу прави. Видях едно време, 6-7 старшини, скочиха вънка граничари с Калашников, около колата. Няма 20 дена слизнал съм от затвора, фанаха ме на границата. Наруших и, как си казва, прекъсването ми. Аз бях разбит, казвам най-път, тая път вече ще сгъниеш от затворите. Няма живот след тебе вече. И в това ще те вкарват в арест. Благодаря на Бога за това е последния арест. Арест, Русе, 3-ти етаж, 10-та килия бяха. Когато влизам там, има един иранец, от който иска да ходи в Европа да е беженец. И няма какво да каже за какво съм избягал от Иран. В Турция, докато минава от Турция, аз взех една Библия, такова нещо и иска на път да го чете, когато стигна в Европа да каже, аз съм бил християнин, те ме гониха и избягах към Европа. И него го фанали с тази килия. Влизам в килията, първи ден, втори ден, аз все пак съм рецидивист, лежал съм в затворите. Килията е 2 метра, в 4 метра, време не минава там. Веднага организирах времето ми, спиме до 10 часа, до 12 часа, празни приказки, оттам обяд и след това листво по до падане след обяд. Ходиме 5 минути туалет, след обяд 5-6 часа и идвам обратно, ако времето не минава 7 до 10-11 да спиме. Трети ден беше на момчето, казвам, имаш ли нещо да четеме тук? Времето не минава. Той е много съмнително ми гледа, ми казвам, не, няма. Казвам, виж, много съмнително казваш, имаш нещо, не искаш да ми даваш да четеме. Какво да имаш, изкарвай да четеме. Аз искам да ви казвам погледната точка на мюсюлманите към християните и евреите и към себе си. Мюсюлманите мислят за себе си като най-последния модел, iPhone 16. Всичките функции има. Ама всички. Гледат на християните като Samsung от второ потреба, даже чупен дисплей. Те са по-стари модели. А гледат как си казва това, към евреите, като Alcatel с копчета. Много са старите. Бог първо прати, това се учили са на нас. Бог прати евреизма, евреите отколониха от пътя, Бог прати Христос, че да вкара в пътя евреите. И после на пътя на християните и християните отколониха от пътя, Бог прати Мухаммад, че вкара християните на пътя. Това е нашата погледна точка върху всичко, което Бог създаде. И сега разбирате, че той има Библията и за какво Сарамова, че да ми дава. Той мисли, ние сме iPhone 16, как мисля да му давам Samsung втора потреба. Аз му казвам какво да имаш, дай ми ще четеме. Той изкара от сака си, търпа сака си, каза имам нещо, но ти няма да искаш да четеш. Сигурен съм. Изкара от сака точно такова Библия. Това е новия дъред. Отгоре пише
Библията на Исуса Христа, на моята майчин език. Аз много се радвах, че на моята майчин език Библия има въобще и може да четем. Защото години наред в чужбина, всеки път, когато се фанал съм на Библията, да четем, стигнал съм до родословието, отказал съм. И взех в ръцете ми, като iPhone 16, сам съм го втора потреба в ръцете си. Казвам, сега ще ти намерям кой функции те липсват. Почнах да чете с тази, от тази погледна точка, тази мнение към Библията. Извиня. И когато четох четирите Евангелието, за мен беше голямо преживяване това. Духове избягат, бесове избягат. И там вече казвам глупости. Ние iPhone 16 нямаме тази функция. Как може да има тя? Продължавам да четем, вече стигнах до там, където Исуса Христа взе няколко парче хляб и риба и благослови храни 5000 човека. Аз отворих вече, се смех. Казвам, точно заради това трябваше да дойде Мухамед. И се смеме и майтапиме с Библията. И продължих да чете, но имайки предвид, целият край моите свидетелство, за да помните, всеки ден и нощ имам борба със себе си, че моето място е на дъното на ада. И когато четох Деяните на апостолите, стигнах, аз от Деяните на апостоли, общо 3 неща разбирах. Исус изнесе на небето, на дясната ръка на Бога, Святи Духа слиза долу и църквата почна да расте. Но 9 глава, когато стигнах, аз там стана ми много интересно. Аз видях един, който е по-престъпнат от мене. И там има среща с Исуса Христа, Саулос. И заглавието е срещата на Саулос с Исус. И гледам там и казвам, сигурно тук, когато Исуса Христа с него среща, сигурно ще го разцапе на 4. Той ходи да издирва християните, готов да го убие. Аз не съм убил християни, не съм закачил нито един християнин. Той беше по-пресебник от моите учи даже. Четейки там, не може да повярвам на учите си какво чете. Че Исус даже толкова мило с него говоря, Савле, защо ме гониш? Мина моите очакване, направо блокирах се. Стигна до там по-надолу, четем, когато появява на... Савле каза, когато вече срещна с Исус, чрез светлината, каза какво да правим, каза, ходи там, идва в нас един, който се Анания име, ще ти каже какво да правиш. Появи на Анания Исуса Христа в съня и казва, ще ходиш в улица права, в лекачите кой като къщи, има един Саулос, пред теб Бога ще отвори очите си. Анания, въпреки че беше в сън, беше оплашен. Каза, къде ме пращаш? Той иска да не издирве. Исус му казва, не. Той ще бъде специален съд в моите ръце. Той има много мъки да вижда в моите име. Той има много мъки да вижда в моите име. Това, когато четох, той има да води моите име пред царовете и народите. Това беше работа, мечта на мене, казвам да бъда в ръцете на Бога. А той до вчера ходеше да издирва християните. Днес срещна се с Исуса Христа, след няколко дена ходи да работи, да бъде в ръцете на Бога. Аз блокирах, казвам, християнството е готино нещо. Тук има нещо. Не че не го уби, даже стана специален съд в ръцете на самия Богът на християните. Продължих да четейки и в наредба на книгите са при нас Деяните на апостоли, веднага след това Римляни. Римляните, когато четох, страшно тежка и трудна книга беше за мен за първи път. Не че сега е не тежка, но тогава нищо не разбирах. Но когато стигнах до Римляни 10 глава, 9 стих, казва следното: ако изповядаш от устата ти и вярваш в сърцето ти, изповядаш от устата, че Исус е Господ, и вярваш от сърцето ти, че Той е възкръсна от мъртвите, ти си спасен. Не знам дали старите компютъри има ли сте или някой път да се блокира. Аз там направо блокирах.
Казвам, невъзможно. Как може такова нещо? Аз тук сега мислих, трябва да правим жертва отношение, пари плащам, да бъдем спасен. Тук иска един изповед и да вярвам. Как може така? Той не е Господ. Много беше трудно, но аз имах нужда от спасението. Продължих вече по-внимателно да чете Библията и когато четох Библията, стигнах до там, че тази Павел, който ходеше да убие християните, не че Исус не го разцепа на 4, даже стана специалност в ръцете на самия Бог. Даже някъде, не знам, 1/3, 2/3 от тая книгите, той е писал в Библията. И четейки Библията, виждам Първи Коринтяни 13 глава, въобще видях истинския любов какво означава. Допреди това съм мислил, че любовта между жена и мъж, това се казва любов. А тук, тама разбирах агапа любов какво означава. Продължих да чете книга по книга до края. Не, стигнах до Евреите. Да? Това е книга, която ме оплаши до смърт направо. Когато стигнах в книгата на Евреите, 10 глава, 26 и 27 стих, там казва, че след познаването на истината, ако някой самоволно грешава, за него вече не остава никакви прошка, жертва. Единствено, което остава, е Божия гняв и огънното езеро. Оплаших до смърт, до тогава аз помням, аз паднах си във всякакви беда и човек, когато пада в беда, извика към Бога. Извикал съм към Бога, винаги ми е помогна. А тогава първия мисъл беше това, че всякъде може да ни спасява, но ако падам в Неговия гняв, има ли по-голямо от Бога да ни спасява? Няма по такова нещо. А аз и знаех, че от затвора слизам вънка, пак ще правя престъплението, друга работа не знам. Затворих Библията, хвърлих под леглото, там няма да четем. 99% е това само за доктор потреба. Но ако 1% да каже истината, се сменя готово, вече мястото ми е на тънто на ада. По-добре да не знам. Поне когато умирам, ходим при него и ще кажем, че аз не знаех. И обаче ден-два, в един килия 2 метра, 4 метра, ти не може, времето не минава, ти не може се да си ядеш, да говориш, карта играеш. Искаш малко да се отдъхнеш. Когато лежавах да отдъхна малко, един мина глас идваше тук. И ми казваше, вземи тая книга, чети го. Аз се склочвам, казвам, не, аз не искам да чувам за тая глас. А за тая книга, откъде се чувам тая гласовете? И трети ден беше помням, пак тая глас ми казва, вземи тая книга, чети го. И когато чух тая глас, и Бог ми даде да виждам, че аз съм прозрачен пред Него. Той знае всичко. Той знае, че аз се знам. Той знае, че аз се знам истината. А аз се правя народ сам себе си лъжа. Бога не може да се лъжа. Много беше жалко. На мене си така. Станах се и казвам, изкарах тая Библия, чистих го, както бях видял в тая църква при пастор Ивайло Ковачев, как се молят, завих на топка, покаявах се към Господи, прощавай ми. Няма да се шегувам с Твоите Исуса Христа, че ще четем сериозно. Щом ти знаеш всичко, нека и аз да знам всичко в тая книга какво е. Почнах да чете до край на тая книгата и когато свърших книгата, помням, аз бях на арест, килия 10, трети етаж, романеца спи, иранеца спи и полунощ беше. И последната лист на нашата Библия е молитвата на покаяние и преди това казва какво е твоето решение. Гледам там и аз търсих спасението ми, а в Ислама не ми дадоха спасение. Взех тая книга в ръцете ми, търкам така и мислим. И Святи Дух чрез Словото говореше се с мене. И говореше се с мене, че ти си на тънато, на тъмнината си. Но казваше, аз съм тук, зад вратата на сърцето ти. Хлопна на сърцето ти. Отвори го. Ти сам не можеш да се оправиш. Ще влизам вътре, ще ти помогна. Аз го гледам и мислям, виждам, че тая тин
готин глас, много приятно Божия глас. И аз вярвам, че за да стигнем до тая пълнота, три неща трябва. А тая три неща, първата е любовта. Аз тук в тая книга разбирах Божия любов, какво означава, каква е любов. И Божия любов колко е велик, че даде еднородния си син заради мен, за да ако аз вярвам, не че да умре, даже да имам вечен живот. Второто нещо е сигурността. А казва, че ти си по-велик от всичко, което съм създал. Аз не съм оставил ръчетата или тази растението, не знам как се казва, сусамите казвам в иранско. Кремове, да. Голи. И те няма да ставам гол и гладен. А третото е ценността. А повече от това ценност искаш да бъдеш оценен, че самия Исус Христос дава живота си заради твоите грехове. Най-вече аз решението ми се, въпреки че ми беше трудно да кажа Исус е Господ, искам да покаявам, искам да изяснявам пътя на живота ми. Тая iPhone, който сменя, това е менте. Не е истина, той не ми дава път, тая функция тук няма спасението за мене. Аз тук, тая път ми дава път и ми дава, как се казва, тъмнината, дава ми светлина, как може да слизам от тая тъмнината. Се водих романеца и ранеца, направо с ритенки се водиха. Ставайте, искам да се покаявам. И те ми казват, Байович, какво става, или остави да спим, пак се полудия. Ставайте, искам да се покаявам тази вечер, нека да има свидетел. Все пак съм рецидивист, утре ще забравя. Те станаха, търкаха очите им, казват нещо превъртял си тя, казвам си, айде тук искам да се покаявам. И взех Библията в ръцете ми, те си иднаха срещу мене и само поглед върху молитвата и първите букви почваше с Господи Исусе. Затворих очите ми, казвам Господи, моля те, помогни ми в моите неверие. Имам нужда от тази спасение. Най-вече се молих от все сърце, се четох тази молитвата и накрая казвам амин и гледах на тях и те казаха амин. Казвам, извинявайте, ходите, спите сега. Те тръгнаха, спаха се. Аз тази книга беше в ръцете ми, вярвайте, от същия нощ, от същия миг, чувствах едно лечение. Едно същото един товар върху кърве ми имаше раница, с който спим, ставам, ходим баня, идвам всякъде. Тежи ми, трудно ми е да носим. Най-вече освободих направо. И си иднаха в ръцете си, седнал съм на леглото, със страх. Към Господи, аз не знам, че затворя слизам вънка, аз имам слабости. Слабости към парите, към жените, към не знам, милиарда модел слабости имам. Ама аз вече нямам грях, аз вече не трябва да грешавам. Ама аз трябва да те познавам повече. Но как да те познавам повече? Аз искам да знам с какво повече се радваш това да правя повече. От какво се ядосваш да не прави това нещо. Нищо при мен нямаше освен тая книга. И словото идва в главата ми тогава точно, че ти не трябва да бъдеш само читатели, ти трябва да бъдеш изпълнител на Словото. Пак Словото идваше в главата ми, обитаваше. Ако препътваш Словото ми, наистина ти си моето ученик. И тогава разбираш истината, а тази истина е, която ще те освобождава от всичко. Фанах тая книга и почнах от начало. Взех при себе, влизам в затвора и аз гледам часовника, няма да ви държам много по-дълго, тук историята има. Тук съм наказан, че Бог е много милостив. Влизам в затвора, вече в затвор, който продавам дрога, не се правя престъпление, не продавам дрога, нямам телефони, нямам интернети, нямам побоище. Аз влизам с тая Библия, благодаря съм на Бога за последната ми арест и затвора. Защото беше най-великото, най-готиното арест и затвор. Аз там повярвах и в затвора, който продавам дрога, аз повярвах, аз имам водно кръщението в затвора, имам български език, учих там до 8-ми клас и там компютърна курса минах. Не че да кажа какво съм правил. Йоан Кръстител казваше, деци, ходете и давайте плодовете на
покаяние. А това беше плод на моето покаяние. Вече не бяха стария, стария умира, новия чрез Исус живеше. И помням началника, който беше против мене, до там стигнахме, че мене навикал в стаята си и хвърли досието ми пред мене. Каза, че ти доказа, че аз греша. Човек като теб възможно да се оправя. Аз мислех, че невъзможно е. Предлагал съм те на условно пресрочно и това е твоето досие. Вземи, че ти го. От тебе съм правил в тази досие Исуса Христа. Началник, който казваше от него нищо не става, трябва да не слиза от затвора. И благодарение на Бога днес, който стоя пред вас, минава 12 години, месец така от затвора съм слизнал, но от затвор, когато слизам вънка, помням първото нещо, което мисълта ми беше в главата ми, че от затвора слизам вънка и знам, сега трябва тази вечер спим някъде. Имаше тогава пулфон карти. След пулфон карта карам в телефона и мисълта ми беше, ще се обаждам на момчета, те ще дойдат, прибират ме, те са 15 000 лева чопно пари. Обаче точно тогава мисълта ми прекъсва един глас, мил глас, мисълта ми. Ти не си ли лицемер? По затвора хората караше да се обуват на Бога. Ти първата степка от затвора ли забрави Бога? Веднага ли? Пак ли обуваш на приятелите ти? Бях надсарамен направо. Обаче друг глас казваше: шматка, ти трябва да живееш, как не обувай се на момчетата. Обърна се към тая глас към дяволя, аз те познавам в името на Исус. Влиза от него. Обявих на пастора и първата степка правих, въпреки че първата степка за мен беше едно същото, тук е един пропаст, на скала съм и трябва да степвам в нищото. И слава на Бога, когато доверих на Бога, степих, видях от краката ми е твърдо. Пак степих, видях твърдо е. И тогава научих как да доверим на Бога. Днес 12 години, от които съм навънка и точно когато затворя слизам вънка, четейки Библията и вече решено да станам в България и тогава реших да остана в България и аз четейки добре какво да правим, едно същото огън прокури у мене. В автобуса някой старец качва горе, ващам ръцете, само качва горе към слава на Бога. Почвам да говоря за Бога в квартала, с съседите, но Бог нещо повече искаше там. И четейки Библията в Матея 28, 19-20, ходете и правете. Не, преди това казва, че в небето и земята всичко е, целият власт е дадено на мене. Ходете и правете ученици, всичките народи. И това беше заповед. Бог ме даде да виждам, че това, което той казва, и значи Павел, Петър години наред ходили се да стигнат до народите и те са чули тази заповеда. И основният нещо да изпълняваме заповеда на Бога. И тогава беше, помням, мислих върху това тема, че Павел, докато ходил години наред, тогава няма коли сутринта в София да те регвам сега да съм Варна. Тогава, ако не са били дени наред, те трябваше да дойдат до Варна. И те с години, месеци на път са били, колко пъти корабокрушение станало, колко пъти пребили се повода. А те ходили се да изпълняват Божия воля. И аз едно време виждам, да достигам на народите, аз не е нужен да тръгвам от България някъде, а народите идват тук, чрез беженците, чужденците, които идват към Европа. Те са народите, направо идват на крак. И почнах да ходя към беженци, лагерите и там да говоря за милостта на Бога, на тази, които са загубени, изгубени, за тази, които наистина духовно са умирали. И нещата почнат да се случват и помням, по-подробно е писано там, гледам часовника, не искам да ви държа много, но основно 3 свидетелства ще ви давам. Помням преди 9 години, когато бяхме в Бургас.
И точно представахме книгата. И такова маса имаше, подписахме се и много народ идваха там. И идва един човек пред мен и изгънва пред мен, както съм сигнал, учите такъв колеж на учите ми. И ми казва, може да те питам нещо. Казвам, много хора за тебе чакат. Може да сядеш, щом след малко идвам, след като минават хората. Да, може, сидна там. И аз след като тръгнаха хората, ходех при тая мъж и виждам така точно сигнал, кръгли очи, много особен. Познато ми беше тая околата, тая начин, който са трусени. И когато ходех при него сигнал, казвам, какво има, брат ми? И ми каза, християнството е ли скучно за тебе? Не ти ли е много тъпо? Казвам, защо? Ама ти старият живот, кокаин, екстази, хероин, цели адреналина е било горе. Тук как го оправиш това адреналина? Казвам, нещо бъркаш ти, брат ми. Казвам, защо? Казвам, стария ми живот, аз толкова се скучно живота ми, че имах нужда от кокаин, хероин, екстази да дигам адреналина. Тук у Бога толкова, въобще ти казвам, нон-стоп адреналина е горе. Аз не може да седам мирно. И така ме гледа малко, стана се и тръгна. И наистина искам да ви кажам, че християнското е вълнуващо живот. Всеки един миг, всеки един момент, даже пътувания в бензиностанциите, във всякъде. Но има и време на време има една такова атаки от дявола, който мислиш, че нещата, които правиш, правилно или не. Аз в тази 12 години, може да кажем, една, не знам, 15 или 20 или се чули се, не съм броил. Чули се блага вест от мен. Тази потопа на беженци, които идваха към Европа. Имахме, брояхме водното кръщение до 400 кусор човек. И напоследък, когато брат ми Сашо гледа часовника, извинявай, той ще малко има. Да. И един път как аз посещавам беженци Лайли Любимец, и един път както карам към Любимец и напоследък вече само има сирийци, афганци, много радикални, мюсюлмани, викам да дойдат на събрание. Някой път ходим 300 км от София до Любимец, 300 км обратно, 600 км. Сутрин ходим, вечерта прибирам. Никой не слиза на събранието. Казвам, Господи, дали заслужава толкова пари за натка? Времето ми губам. Дали заслужава да ходя там? И влизам в Любимец, от Любимец се слизам вънка и както винаги имаше няколко иранци, ги бяхме, говорихме и моят телефон стои отпред колата ми. И когато тази магистрала Мармарис, не знам как се казва, минавам към другия магистрал, към Пловдив, там някъде бях, едно време виждам телефона извънка един номер телефон, който няма име. И ми казва, аз дигнах телефона един гарногласен, много гарногласен, ми казва, а трябва ли да знаеш, че много те обичам, много те уважавам. И аз номера не познавам, казвам, брат ми, аз те обичам, но кой си ти, аз не те помня. Име няма телефона. Каза, ти ме помниш, познаваш. Казвам, кой си ти? И ми каза, когато от Англия те депортираха в България, те те караха в нашата килия. Веднага се ти кое. И когато ти беше вярваш, вече посещаваше бусманци и тогава идваше и повикваше ме, аз се избягвах се от твоите събрания. И аз се сетих, той е един афганистанец, Фатик, един от най-голям канаджи в България. Един от хора, които много лоши неща съм чул. И раницата от греховете му не е по-лек от моята стария ми раница. Живот, от стария ми живот. И се чудя, казвам, откъде мен ме търси, какво иска той от мен? И казвам, Фатик, какво стана, откъде си сетих си на мен? И ми каза, че помням пусна си, когато ти беше там, идваше там и проповедваше и говореше, че свидетелството, което даваше, казваше, че в затвора не може вечерта да спиш нормално. Все кошмари виждаше, до там, че ти чувстваше зло, духове има в тебе. Казвам и каза честно да ти кажа, брат ми, от близо
5-6 месец аз точно така се чувствам. Всеки вечер кошмари виждам, страшни кошмари. До там, че вечер викам, сиям от леглото. В леглото, който спиме, аз спим дъщеря ми и жена ми до мене. И казва до там, че аз вечерта кошмара виждам и почвам да се пиям с някой си в съня си, без да искам да дарам шамара дъщеря ми. Огромен мъж е той. И ми казва до снощи. Да, казва жена ми, детето не спи с мене. Казва до снощи, когато спах, пак сънувам кошмар. И в тая кошмара почвам да се викам, изявам, почвам от съня си. И вече уморена бях и почна да му обясни, плача да му обясни. И казва, че седнах на колене и казвам, Господи, моля те, помогни ми, повече не можем. Аз не може повече вече. И казва, станах, ходих една чаша вода, пих, върнах се от леглото, легнах, спах. И казва, когато спах, сънувам Исуса Христа. Казва, че светише. Силует, който светише направо. Но и знаех, че Исуса Христа. И ми казва, Ватик, колко пъти ти давам ръка, ти ме бутиш ръцете ми назад. Пак ти давам ръка, пак бутиш ръцете ми назад. Как да те помогна? И казва, аз питам, Исусе, кога си ти дал ръка на мен, че аз съм подал твоите ръка назад? И казва, колко пъти опуснам си чрез Али идвах, те посещавах. И тогава аз направо на сълзи очите ми виждам Бог как почва да говори с мене. Това е семе, който си сел преди 9-10 години. Кой си ти, че да броеш плодовете? Твоята работа да сееш. И казва, че аз там казах, добре сега какво да правя? Той каза, че Исус ми казва, ти знаеш какво да правиш? Намери го, Али. Казва, Али, ето ми тук съм, какво да правя да освобождава от тази кошмарите? И аз много обичам тази въпроса, наистина обичам. Когато човек ожилено сърце пита какво трябва да правя. Питам къде си, казва, че у Надежда някъде, казвам, че до 1 час съм в София, не мърда и идвам да те виждам. Видяхме се, говорихме се, близо, не знам, 2 часа нещо, много беше пълна дуба, докато освобождава себе си, казва какво да трябва да правя. Казвам си, Али, на колене, трябва да се покаяваш. Единственият път е Исуса Христа. Спасението ти е Исуса Христа. Той на колене, аз лете върху него и се молих. Прие Исуса Христа и благодарение на Бога има водното съкръщение и идва на църква. И тогава най-вече Бог чрез мен действа в неговия живот, чрез него действа в моите живот, ме насърчаваше, че Али не се насърчавай. Ти сей. Твоята работа това е само и само. И по някой път искам да виждам плодовете. Много свидетелство има, но последния свидетелство казвам само. Аз един път, както с бежанците се бирахме за една малка къща имах, и един ден един от Германия ми се обажда, каза, Али, имам проблем, моля те, помогни ми. Един от старите ми живот хора. И аз веднага тръгвам, казвам, Али, пак искат да те бутат обедата. Казвам, Миширко, аз вече не бранчим нищо. Няма да правам нищо. Не, нали ти си вярваш? Един изоставен човек, помогни му. И аз чудих се, как може такова нещо, това вдали на десетката направо. Казвам, какво е тази изоставен човек? И ми казва, че имам един приятел от Гърция, той ще се обажда, той е канаджия. Казвам, видя ли пак канаджица? Казва, не. Даде телефона, човека ми се обажда, казвам, какво е става? Казва, брат ми, аз тук има един момче, който от голяма рода, кюрдин, трябваше да карам от Турция в Атина, от Атина да пращам не знам къде. И чакам момчето пред гарата и той казва, че тук съм пред гара. Аз казвам, къде си в гарата, през вратата стои, той стои пред вратата и аз през колавна врата не се виждаме. Накрая казвам, пращай ми локация да видим къде си. И той праща локация и казва, че трябва да е в Атина, обаче той е в София пред гарата. Те по грешка карали са в София. И казвам, нямаме никого, а тая момче изоставено в улиците, ако го хванат лошо нещо. И аз се сетих словото, наистина, пришелеците трябва да помогнем. Аз не съм канаджия, няма да помогна в нелегални неща.
но може да подсолоним един изоставен човек. Ходих го посрещнах с момчето, точно имаме домашна група, карам в стаята, искам да готвим нещо, да ядем с домашната ни група. Момчето седна зад масата, една Библия, такова Библия имаше. И каза, може ли да го вземам това книга да видя? Заповядай, направо дарявам ти. Той взе Библията и седна там и на момчетата влизат едно по едно, казвам, се питат, казваме, той е гост, въобще не го виждате, нито питайте как се казва, нито питайте откъде идва. Събирали сме да четеме Библията. Четохме Библията, четохме, спорихме, слово четеме, спориме с един с друг. И накрая свърши се събранието, молихме се, хората тръгнах, аз и той бяхме и аз го настаних. Ходех при един човек, който имаше квартира, настаних при него. Момчето след няколко, другия седмица сряда пак ми се обажда. Може ли да дойдем на събранието? Ви казвам, да, може. Идва на събранието, пак се върна тръгна и след няколко дена казва, аз искам да тръгнем към Румъния, може ли да се молиш за мен? Аз казвам, да, може. За телефона се молихме се, тръгна се. Вече няколко време нямам ни кости, ни вести. И после ми се обажда и от, не знам, Германия беше, Австрия беше, честно, толкова много се, че вече забравям местата им. И ми се обажда, слава на Бога, аз стигнах на мястото ми. И аз чудим се, той така слава на Исус и такива неща се говоря. И казвам, какво стана? Ходим на църква, тук е пастора ми. И аз се чудих, ти кога стана християнин? И казва, че вече съм вярваш, благодарение на Исус, откакто идва в твоите къща, чрез тази книга четох, нещата се случваха. И аз се казвам, Господи, до тогава аз мислих, че аз го туширам хората, правам християнин. Аз него не го благовествах даже. Даже не го благовествах. А Божие Слово на празно не падне. На едно добро не казах, заповядай, не се избягвах от това. Да. Бъдете благословени, виждам, че времето много напредна. Няколко думи за книгата ще кажем, тая книгите се... Много се молихме с брат ми Сашо. Втория книга, казвам, виж, поканете си втората част, става по-слабо от първата част. Въобще, защо да се пишеме и така нататък, но наистина преди години искахме да пишеме. И аз обаче минавах чрез изпитания. Казвам, брат ми Сашо, чакай да минавам чрез тази изпитания да станам свят. Тогава да пишеме. Аз колко ходим напред, виждам всеки ден има изпитания. Тая изпитание не се свърши. И вече брат ми Сашо тая година казва, времето е, али. Казвам, добре, времето е. И молихме се, и молбата ни това беше. Господи, моля те, помогни тази книга да разчупи бариерите и да скъса веригите и да разчупи религията в името на Исус. Всеки го. И писано е, има добри отзиви, почнали сме да ходим в затворите, всеки иска да има тая книга, тук има. И вярвам, че затворниците са изгубените овци на Бога. И там обаче нямат пари да купуват. Ние там подаряваме. Ако искате да бъдете съпричастни, може да плащате, кажете и ние там, когато ходим в затвора, ще подаряваме. Бъдете благословени, благодарете пасторе за търпението и любовта и времето, което ни даде.